Здравейте всички, които ме гледат на Piggy Game. Това е Minecraft Piggy Survival, епизод 17. Да, бързо направяме с правителствата. Значи, ако се чудите защо съм се кръстил... Пигик, Пиги беше заето в повечето сървъри и то затова си го кръстих Пигик. Едно малко нещо. Сега това е следващия епизод на Minecraft Piggy Survival, както казах вече. Това път съм си сам, не съм с Дидо. Направих си къщата, която бях почти направил, само покрива съм довършил и съм си... Майко моя! И съм си преместил нещата. Ето го покрива как се получи. Готино стана. Това ще сега също да е в мене по-често. Сега ще отидем да си размножим кравите. Добре. Сега днес ще направя два клипа. Единия ще го кача преди да отида на училище, другия след като отида. Така че да, наслаждайте се на видеото. С този текстур пак е бъгнато и като го... И нали не ми показва сърчицата, нищо. Аз просто минавам и правя бебета. Ето го преди където ми беше. Чайте, че това... чайте, аз си свърша бронята. Ето го където ми беше хома. Още си е тук. Ето. Аз това съм го оставил като мина. Вие ще видите, ако има късмет да ни се стъмним, колко ще е яко. Значи къщата вече се прави висока, ето 5 блокчета и тук нагоре тавана. Това се прави много лесно, просто взимате стон слабе, слагате един така както е на къщата. Сега ще ви го покажа даже. Даже ще си взема малко да ви покажа как е направен покрива. Нали, имате си така края на покрива, обаче нямате покрив. Правите така и така, нали, и чупите. И после с тон слабове обикаляте всичките страни, но не да ги правите така, нали? Обикаляте само по ъглите, така виждате ли? Само тук, те няма да ги запълвате. После пък слагате, ето вече го имате, нали това, чете се къде го направих, ето. После пък от него слагате един така и това можете да го щупите, но те ще ви се щупят и двете, за това не ви го препоръчвам. И после започвате и с това и така си го правите като пълна стълбичка. Да, в сървъра само малко съм влезал тук, за да ми се заредят чънковете ми. Че нямам чънкове и това ме дразни. Охо, ще си и добре. Да, значи съжалявам, нали, че не съм качвал доста време клип, но това трябваше да го кажа още в първи епизод, който днеска кача, защото това днеска, който ще го кача, ще ми е четвърти епизод и вечерта още един, 5 епизода днеска да съм качил, така че между първите ми игри на минигеймс и Ultra Survival епизод 2, съжалявам, че нямаше. Аз и Дил ще се позабавим малко с Ultra Survival, защото ни са ни ограбили къща и ще намерим нов сървър. В който аз, нали, събрах от евента Деон с друг скин, така че няма да имаме нищо. Което е тъпо, ама все пак е писта, аз съм PiggyBG и да имам скин на някакъв изрод. Просто ми писа. Искам да се абонирате за My Friends Dido. Или Дидо... Те числа направо му биха, не мога да му запомня името в числата. Дидо еди квоси. Да. Гледали сте му клипа. Благодаря ви за целите 4 абоната, които сте ми вложили. Но не, все пак е нещо. Мисля, с 4 абоната пак ще направим нещо. Чайте, че се позазепах малко бандико, ама че му стана нещо. Не се обида. Аз се обида Пиги.
Ох. Айде бе. Още 9 искам. 9. Какво ще видя? Да. Искам да ви покажа нещо, което е направо ужасяващо. На много малка дупка направо. Не знам как един крипър направи толкова малка дупка. Направо представа си нямам. Най-малката дупка на планета. Това аз не мога да направя по-малка. По-голяма. По-малка! Остава ми. Останаха ми малко да запълваме. Айде, ще събереме сидове да ги запълним тях. Потом ще разширяваме тази ферма. Мисля, че толкова ще ми стигне. И сега няма да ми стигнат с едно. Верно не ми стигнаха с едно. Ох, по дяволите. Само да видя колко съм си изложил и колко си идвам в себе си в къщата. Отлично. Ох, лагна ми в къщата. Сериозно. Имал съм 17. Това ще да ми покрие всичко. Тук си направих още един чест. Enchanting table. Айде, на трети левел да енчантнем мотиката. Вема какво ще ни се падне. Ей. Енчантника ми се бъгна. Какво по дяволите стана, бе? Да не би да не трябва той да е тук или не знам. То пък не знам какво е. За сега енчантника ще си стои тук пък. Каквото ще става. Да, сега ще ви покажа мини дупката. Тук, докато си правих къщата, бяха гръмнали 2 крипъра. И днеска в тази дупка имаше още 2. Единият гръмна, когато ме видя, без аз да очаквам. Другия, като го зяпах, изпуснах шифта, паднах и гръмна крипъра. Добре, че съм с броня. Силата на прасетата, скина ми. Едва си измъкнах от тая дупка. Опа. Още такива. Това е яко. Аз защо чупя само горните, бе? Само горните не се чупят. Идеално. Идеал Петров. Кой Идеал Петров? Кой? Идеал Петров, бе. Кой? Идеал Петров. Кой? Идеал Петров. Ти се ме тапиш. Умри. С един удар. Това да ми, бе. Да убиеш ти едно зомби с един удар. А моят меч какво има? Проклетвам челестоногите едно. Сега да отидем да спим и да видите как съм я направил къщата да ми е бъгната. Ох. Гледайте. Това знаете ли колко е кеф? Аз съдър, че си я направих по това модел къща. Вижте като си го правите, както аз ви обясних, може и така да са ви бъгнати. И става много яко, като си легнете, гледайте. Пик. Моля хора да не ми се регистрирате в сървъра си името, защото този скин съм го направил онлайн и ако някой цъкне пигик, нали ще има този скин, затова много ви моля. Ти се ме давиш. От някъде ми трябва едно сит. Взех. Да бе, ще ви помоля да не го правите, да не ми се регистрирате с скина в това и без това никой не обича прасетата. Освен Пиги БГ. Бе, по дяволите... Ефективност 1. Ето колко ще ми бързо. Да. Искам язмакот. Да, хора. Това ще е за този клип, така че абонирайте се, дайте положителен вод и го кажа още, направо коментирайте и чао.